Една от най-важните мисии в човешкия живот е създаването и отглеждането на дете. Независимо от среда, фактори, условия и начин на съществуване, на почти всеки един от нас се случва моментът, в който сме готови да предприемем това дълго и отговорно пътешествие, наречено родителство. Често плановете за дете са съпроводени с неуспехи и дългогодишна борба за така желаното бебе. Над 300 000 са семействата с репродуктивни проблеми в България. През последните години броят им непрекъснато се увеличава, като причините са комплексни и валидни и за останалите страни в Европа. Двойките с неуспешни опити за зачеване често са подложени на стрес, отчаяние и обезверяване. За проблемите, свързани с репродуктивното здраве, стерилитета и лечението му, разговаряме с доцент доктор Емил Ковачев, управител на акушеро-гинекологичната болница във Варна и председател на Българската асоциация по стерилитет и репродуктивно здраве. Доцент Ковачев, какво се крие зад понятието репродуктивно здраве? Здравейте и на вас, и на нашите зрители. Официалната дефиниция на понятието сексуално репродуктивно здраве е приета на Международната конференция по въпросите на народонаселението, проведена в Египет, град Кайро, през 1994 година. И тази концепция или това определение е базирана на определението от Световната здравна организация относно дефиниция за здравето, а именно здравето е състояние на пълно физическо, умствено и социално благополучие, а не просто липса на заболяване или недък. За последните 25-30 години в страната ни частотата на фертилните смущения, които пречат на двойките да създават поколение, е нараснала два пъти. Първото голямо мащабно проучване за стерилитета в България през 1980-82 година, като са проучени 27 000 двойки с фертилни смущения. От тази голяма бройка се визуализира 7,55% проблемни пациенти с стерилитет или инфертилитет, т.е. 7,5%. През 2005 година е последното голямо проучване и от този доклад за изследване на частотата на инфертилитета се визуализира, че 15% от изследваната група имат фертилни смущения. Това не е само в България тенденция, въобще в целия свят и в някои развити европейски страни, като средният процент на инфертилитет не се различава в България в сравнение с някои други европейски страни, но прави впечатление неговото нарастване. Какви са причините за това? Има и някои конкретни причини. На първо място е отлагането на репродуктивните планове на жената. В последните години, знаете, във връзка с урбанизацията, подобрените социално-икономически условия, говоря за последните 30-35 години, се отлагат на по-късен етап репродуктивните планове. Много често в развитите европейски страни, както и в България, първите планове за бременност се очертават след 35 години, т.е. пациентката, жената е завършила своето образование, утвърждаване в обществото, професия и така нататък и идва ред на репродуктивните планове, но това крие своите рискове. След 35 години започва да намалява яйчниковия резерв, това е комплексно понятие в репродуктивната медицина, както и зачестява изявата на някои генитални и екстрагенитални заболявания. Това е една от основните причини. Друга основна причина е, че така или иначе зачестяват и сексуално-трансмисивните инфекции. На първо място това е гениталната хламидиоза. В последните 15-20 години, по данни на Световната здравна организация, това е най-честата сексуално-трансмисивна инфекция. А защо тя е толкова коварна? Защото в около 55-60% от случаите липсват клинични симптоми и уврежда много често маточните тръби на младите жени, а това довежда до тубарен стерилитет. А именно тази форма на стерилитет е най-честата при жената тубарният стерилитет.
При съвременните мъже и жени проблемите с стерилитета са почти изравнени като статистика. Мъжкият и женският фактор вземат по 50% от причините за безплодие, докато в миналото цифрите са били различни, като по-проблемни са били жените. Тази структура е почти изравнена, а даже според някои водещи изследователи в последните години честотата на причините за стерилитет при мъжа се увеличава. Това се дължи пак много често на комплексни фактори във връзка с прекарани заболявания, вредни фактори, условия на труд, хронична злоупотреба с алкохол. Тютюнопушенето е огромен бич за мъжката потентност, т.е. и най-вече за спермалните показатели. Много известни и неизвестни фактори във връзка с непълноценното и некачествено хранене, обезита са, затлъстяването. И не на последно място се смята, нали, че някои храни с кофактори, емулгатори също могат да влияят върху мъжките спермални показатели. Заради всичко изброено до тук, често след плановете за бебе, една желана бременност може да не се окаже толкова лесна, а сложен и дълъг процес, с който не всеки е запознат предварително. По съвременната дефиниция на Световната здравна организация, дефиницията за стерилитет или инфертилитет е незабременяване в рамките на една година при редовен полов живот и възраст на жената под 35 години при неизползване на контрацептивни мерки. А при възраст на жената на 35 години този период е 6 месеца. Това е дефиницията на СЗО за инфертилитет. Все пак тя е с някои условни граници. Но е добре, нали, да се знаят тези параметри, защото много често възникват въпроси, нали, доколко да чакаме, правим опити, нали, и така нататък. Но примерно за една млада двойка, особено при възраст на жената, нали, под 32-3 години, нали, може да се поизчака и година и половина, но все пак е добре да има някакви условни граници. Ако забременяването по естествен път се окаже невъзможно, съвременната медицина предлага различни и все по-успешни начини за това. В България се работят всички известни видове и подвидове методи на асистираната репродукция. Включително и в някои клиники в България се работи с всички методи на предимплантационната диагностика. Общо взето процента на успеваемост, това е един от най-важните атестати за един център по асистирана репродукция, именно това е клиничната бременност, е добър за българските центрове и не се различава от средноевропейските. Като в някои центрове се съобщава и за clinical pregnancy rate, т.е. ниво на клиничната бременност около 40-44%, което е доста даже над средния процент клинична бременност в Европа. В Съединените американски щати този процент в някои центрове е малко по-висок, доближава се до 50, но така или иначе българските центрове по асистирана репродукция не отстъпват по нищо на аналогичните си в европейските страни. И всички известни методологии и техники се работят и то със значим успех. Психологическата подкрепа също е изключително важна за успеха на процедурите. В някои водещи световни центрове задължителна част от екипа е психолог. Понякога при тези двойки има доста силни емоционални изживявания, особено когато има неуспех от дадена инвитро процедура или друга дейност от асистираните репродукции. Такава двойка трябва да има психологично подпомагане, окуражаване, нали, да се гледа в положителен оттенък, а не да изпадат в дълбоки депресионни фази и да се обмислят следващите подходящи стъпки за постигане на една успешна бременност. Има десетки важни стъпки, които можете да направите при репродуктивни проблеми.
а след като изберете специалистите, на които да се доверите, е важно да се освободите от стреса, да мислите позитивно и да се радвате на живота, такъв какъвто е.